Здравейте! Днес се включваме от спонтанна аудиенция по покана на Aston Martin за статична презентация на нов, макар и не изцяло обновен модел. Става дума за новият DB12. Както подсказва името, говорим за наследника на DB11, но това не е 100% нов автомобил, а на същата база като предходния. Около 80% от елементите му са нови, ни казват тук. Това, което прави най-вече впечатление отпред, са новия дизайн на фаровете. Самата предница, поне на мен лично, ми напомня на малък микс от DBS в областта на решетката, в съчетание с щипка DBX707 тук в долната извита част на престилката. Но не така високо позиционирана, както е при SUV-то, но въпреки това доста отчетливо видимо. Да се завъртим сега бързичко около колата. Вижте страничната линия, идваща от калниците. Тази област вече ни е позната от DB11. За мен много удачно, че е възприето и запазено. Много карбон навсякъде. По предната колона, конструкцията на страничните огледала, по традиция, опционално. Стигайки до задницата, забелязваме отчетливо, че автомобилът видимо е станал вече по-широк. Оборудван е с 21-инчови джанти и за първи път при Aston Martin специално забъркани от Michelin гуми, които дават старт на едно бъдещо сътрудничество между Aston Martin и Michelin. И така, нека се завъртим още малко около задницата. Тук ясно виждаме общите черти с предходния модел. Концепцията на капака на багажника, който стига доста ниско, и тук е запазена. Но в същото време виждаме нова графика на стоповете и нов дизайн на задницата. Това, което обаче красноречиво и безапелационно е обновено, откриваме най-вече в купето, което сега ще разгледаме заедно. Това е първото ни тестово сядане в новия DB12. Тук всичко ни се струва доста познато. Особено движението на вратите. Това леко изнасяне нагоре, този изключително гладко движещ се механизъм на пантите. Също както при предходния DB11. Една чудесна комбинация между летящи и конвенционални врати. Някои ги наричат врати-ножици. За мен едно доста елегантно решение. Но тук вътре всичко е изцяло ново. Може би си спомняте, при предходния модел Aston Martin все още използваше онзи постарял команден ключ с комбинация от въртене и натиск, от който дори Мерцедес се отказа преди доста години, което аз самият намирам за твърде жалко, защото съм голям фен именно на този вид контролери и логика на управление. В новия модел инфотейнмента е изцяло обновен. С широкоекранен интерактивен дисплей, но тук в тази изключително масивна и широка средна конзола са оставени немалко физически бутони, които водачът по време на шофиране може спокойно да контролира дори и сляпо. В средата е разположен голям старт-стоп бутон. За съжаление, все още не ни е разрешено да го натиснем, за да запалим автомобила. Двигателят отпред все още нямаме разрешение да стартираме. Бутонът е въртящ механизъм, с който се избира режима на движение. Сега превключването при Aston Martin се извършваше от вулана, така че това е напълно ново и променено. При вулана откриваме също два сензора за управление с палци. Аз лично си ги спомням от предшественика на E-класата, моделът преди фейслифта. Това не са бутоните с сензори, които Mercedes вгражда в момента, а тези от предходния модел. Честно казано, старите ми харесваха повече, отколкото актуално използваните. Освен това, на вулана имаме доста сериозни като площ перца за превключване, изработени са от алуминии с съответната маркировка плюс и минус, фрезовани с лазер. Подобни, толкова големи перца, аз лично съм виждал само при италианските производители. Монтирани са върху кормилната корона и съответно не се въртят заедно с вулана, докато управлявате с него. Тоест, като завивате и ръката ви е горе, малко трудно ще превключвате. Тези тук са фиксирани към кормилната колона. Приятни са на допири, също достатъчно големи. Любопитен съм как ли ще се усеща това, когато за пръв път ще имаме възможност да раздвижим този автомобил на пътя или още по-добре на пистата. Като цяло в купето всичко изглежда светлинни години по-модерно, отколкото ни е познато от DB11.
Настройката на седалките е сега вече от страната на средната конзола, отново с напомнящи формата на седалки, плъзгачи. Всичко това отдавна сме се научили как да използваме. Сега да погледнем автомобила отново отвън. Малко мъчително изнасям тялото си от приказното купе. Истинското бижу в края на краищата се крие под този изискан и грациран преден капак с тези два вентилационни отвора. Ако трябва да бъда честен, имах огромно желание още от купето да задействам механизма за отваряне на предния капак, но това все още не ни е разрешено. Ще го направим задължително следващия път. Под капака се крие познат 8-цилиндров агрегат с обем 4 литра, но вече не както до сега с 535 конски сили, а сега се хванете за нещо здраво, цели 680 конски сили. Тук хората сериозно са развъртели крана на мощността. Простата причина е факта, че вече не се предлага 12-цилиндров мотор. Ще рече, мощността трябва рязко да се увеличи. По принцип, като концепция, този автомобил вече е в по-малка степен елемент от Gran Turismo екосистемата, а значително по-спортно ориентиран спрямо предшественика. Това личи по динамичните характеристики, 325 км в час максимална скорост. Това, което от Aston Martin ни съобщавате, ускорение от 0 до 60 мили в час за 3,6 секунди. Като имаме предвид, че 60 мили са 96 км, времето от 0 до 100 ще бъде от порядъка на 3,7 или 3,8 секунди, но и двата случая това е повече от достатъчно. Към този момент по отношение на цените ни издават абсолютно нищо, но първите екземпляри за клиенти се очакват още в третото 3-месечие на тази година. Но ние вече изгаряме от нетърпение да покараме този красив автомобил извън студиото.